Кое е по-вредно за здравето ти? Незабележимите микроби вкъщи или купищата почистващи химикали? Отърви се от двете. Почисти дома си само с пара. С Shark Pocket Pro 2 в 1. Горещата му пара убива над 99% от бактериите и микробите. Държа много на чистотата, защото обичаме да ходим боси в къщи, детето ляга по пода, реди си пъзели. Shark има такива функции, че след него не се налага да използвам никакви други уреди за почистване. Парочистачката Shark е с патентована Pocket технология. Благодарение на решетъчната глава парата преминава от двете страни на главата и така не се получава конденс. Най-голямото предимство на Shark за мен е, че не остава мокри петна и следи по пода. С двустранната подложка на Shark чистиш по-голяма площ за по-кратко време. Използваш едната страна, а като се изцапа обръщаш и продължаваш с другата. Подложките изпираш в пералня. Shark Pocket Pro е уред 2 в 1. С едно натискане на бутона отделяш мини поростройката и почистваш всяка повърхност с 4 различни приставки. Универсална приставка за повърхности и мебели, четка за фуги и детайли, приставка с гумено перце за прозорци, приставка за концентрирана паростройка за мивки, сифони и тоалетната чиния. Най-много му харесвам, че ми спестява времето, че е изключително лесен за поддръжка, не заема място и ми улеснява работата. Обади се и поръчай парочистачката Shark Pocket Pro. Постигаш стерилна чистота. Не ползваш химикали, пестиш време и пари. Вземи Shark Pocket Pro сега на изплащане с 0% лихва. Само за 4 вноски по 92 лева. В комплекта получаваш 2 правоъгълни микрофибърни подложки, универсална приставка с микрофибърна подложка, приставка с гумено перце за прозорци, четка за фуги и детайли, приставка за концентрирана паростройка, приставка за килими, мерителна чаша и тоте чанта. Даваме ти 30 дни тест период и 2 години гаранция. Вземи Shark сега и получаваш подарък. 3-та година гаранция.